са доказани, че чакай. този плат съществува. Чакай, Този чакай. плат е такъв, какъвто го виждаме. Чакай. Не може просто... Ама синята зона не интересува твоята истина, Недялко. Тя е най-истината. Това е истината. Какво Вече говориш? разпада се. Не, ти ме Светът се прекъсна. разпада. Ти ме прекъсна. Здравейте, хора от интернет пространството. Ние сме Размисли здрасти и днес ще си говорим за една много, не знам как да я нарека, за мен маловажна тема, за мен малко, дори да не бих казал безсмислена, но Недялко, той иска да ме разкъса, той иска да ми покаже, че аз съм грешник и че нищо не разбирам и че той е прав винаги. Дами и господа, тези слова бяха, разбира се, изречени от мръсните устни на копелето на сатаната, а именно вашия най-любим ко-водещ. Та днес ще си говорим за много интересно то не е явление, не е откритие, защото това се знае отдавна, че го има. Просто с годините се е правил повече независими, обективни проучвания, някои не толкова обективни, някои направени добре, някои направени доста зле. Та днес ще видим тази плащеница, или както е добре познато в света, Дашраута в Турин. Плащеницата от Турин. Туринската плащеница. Да видим, да съпоставим това, което той, естествено, сатанинското дете смята, че това е или грешно, или че не е на Исус, или там каквото смята, не знам, ще разберем, че не е вярно, естествено. И ще... Някой сектант говоря малко. То е точно така. Ама не, реално, обективно мисля, че просто данните сочат, че това е истина. Много ма кефи, когато използваш думата обективно, данните сочат. Абсолютно. Какво означава обективно, Недялко? Значи, Сега, че... чакай, преди да кажеш какво значи. Добре. Да кажем, че плащеницата на Турин по популярната в света информация, която няма как да знаем дали е истина, Има как. е едно парче плат, което се твърди... Не е парче плат. Това е дълго, голямо парче плат. За което се твърди, че е използвано при повиването, и то не повиване, точно. покриването на Исус, след като той е бил свален от кръста и положен в там някаква пещера или където е бил погребан. Дай да дадем първо основните неща, които нямат общо с мнения и с проучвания. Така. Че точно, това е от Лен. Добре, тези фактологични, истинските факти, може да ги споделиш, да? Не, той другите са факти. Просто ти отказваш да ги видиш. Но, това е плат от Лен, който е води се, че 4,4 метра на един. Та идеята на този плат е, не само очевидно е бил повит в това нещо, т.е. е бил докоснат до тялото му. Отново има данни за това. Но той е толкова дълъг, тези 4,5 метра, защото идеята е да се повие от главата, да мине през краката, мисля да се повие от до 360 градуса. Затова е толкова дълъг. Аз основно гледах, то няма смисъл иначе, гледах такива английски източници, в смисъл американски, като цяло на английски източници, а не български, затова някои неща, имена, някои мерки, така, не съм сигурен как са точно в метри, защото какъв е смисъл да търсиш информация на български за нещо, което е със световно значение, като просто българските данни ще са преведени от английски сайтове. Да, това е ясно. Искам само да отбележа, Недялко, колко е сигурен и така е надъхан за тази тема, защото той си изкарал лаптопа. Той е тук готов и така подготвен да ни образова. Той е извън шегата, защото аз му кажа, че го унищожа. Кога съм се шегувал? Извън шегата и играта, това според мен е много важно нещо, което наистина има огромно значение и шанса, даже хора, които са невярващи, просто ти мога да не вярваш, в което аз естествено вярвам, но хора, които не вярват, абсолютно си е техен избор, но идеята е, че ти може да не вярваш, но фигурата като
човешко същество, Исус е съществувал. Това го има Сега. в толкова, нали, това ти дали вярваш, дали е нали, сина на Бог или така нататък, това си е твой проблем. Не бе самия Исус като човек, нали, като личност, От около първи век, нали? най-вероятно е съществувал. В смисъл... Е съществувал. Най-вероятно, понеже просто има прекалено много сведения за неговото съществуване. Отделно от тази плащаница. Така, както и да е. Добре. Така, как искаш да започнем първо? Добре, така, значи това първо се води като или най-изучавания такъв археологически артефакт. Защото това толкова много са писали трудове. В какъв мащаб? Световен? Абсолютно. Не. Значи, първо нещо, което не съм съгласен. Има общо 3, кажи речи, истински проучвания, Чакай. изследвания. Аз ти говоря нещо. за трудове, писани по това нещо. Така. Това става въпрос, примерно, човек, който е завършил образованието си в Оксфорд, да кажем, и пише труд от теди колко си там 100 страници на тази тема, който той компилира проучвания и така нататък. Иначе, научни проучвания има 1, 2, 3... Практически 3. Май са 3, които се сещам. Да, такива, нали, които са... Има причина за това. Значи това нещо... Не, дай да почнем. Откъде се е дянала тази... Откъде се е взела тази плащаница? Добре, да. Идеята... Първо идеята, нали е? Очевидно, че това е повит Исус в това нещо. Mm-hmm. Така. Но след... Когато се е случило това, естествено, тя се вижда за първи път, т.е. това като артефакт става ясно на света през, 1354, ако не се лъжа. Там някъде. Да, 1354. век. Да. Тогава пръква във Франция. Ето тук на мен още от самото начало ми е много съмнително. Как така 1300 години никой, нищо, никъде няма информация за нея? Влогове ли са имали или какво? Има информация за тези години. Как знаем, че има българска държава през тия години? Ти има и предвид, че както тук в България в предишни времена, примерно по турско робство и така нататък, е имало постоянно криене на всякакви тип така важни документи, така, нали, български, християнски и така нататък. Добре. Неща. Той най-вероятно е бил... първо той е бил в частни ръце. Това е до около там 1500, 16 век. До 16 век е била в семейства, в такива частни, не е била в някакви църкви, държавни органи и така нататък. Чакай сега, значи според историята, която ни е предоставена, 14 век някакъв човек идва и казва: ехо, здравейте, аз имам тази тук плащеница, в нея е бил повит Исус, ето я, заповядайте. Я е дал първо на точно някакво Royal Family в Италия, след това другото Royal Family, което е Турин, нали така, са я взели от първото Royal Family, нали, кралско. То не е кралско, ами богато такова семейство. То, който е открил е, сега ако искате точно име, е Джефрой де Чарни, каквото му е там френското име. Той е някакъв рицар се е водил, някакъв пич. Това ми е, може би, основата на моето съмнение за тази плащеница. Абсолютно имаш право. Някакъв пич в 14 век идва и казва: хопа, плащеница ви нося тук, тя е на Исус. Да, не. Това, като го чуеш, това е 99% red flag. Абсолютно съгласен съм. Но после, нали, ще видиш, че няма как да е red flag. Няма как да. Не, то е red flag, но няма как да е подправено. Това ми е идеята. Това е като, значи, просто най-уникалната топ мацка на света. Всичко е 10 от 10, 7 от 7. Бомба. Уникална, феноменална
изключително яка. Чакай, ти да не би да... Но има мустак. Ти да не би да сравни току-що плащаницата на Исус с яка мацка с мустак. Да. Мисля, че обърка твоите приятели в Калифорния, дето изгубиха изборите. Мисля, че ги обърка тях. Тоест. Както и да е, да продължаваме. Тая аналогия не останах. Та, води се, че в неговото семейство е останал тази плащаница, нали, през поколения, около там 1 век, до 15 век. И след това е дадена на Хаус в Савой. Да, първо на Савой, от тогава тя към Турин, нали така? Оттам ли идва водка Савой? Сигурно. Това е някаква династия ли? Да, тя са... Така, аз видях, че тези пичове са управлявали около почти 1000 години там. Италия или местност. Били са... Да, стабилни са. Да, Савой... много време са. И това е седяло пак около 1 век до 1578. Така. Сега ли да минеме? Айде, няма още да минаваме на това. И от 1578 до сега е в Турин, като забележи в така официално влияние и предадено на Ватикана е от 1978 или там 1080-те години на 20 век. Така, ти много тактично пропусна един факт, който е, че в там периода между 14 и 16 век, още тогава, още в началото на нейното откритие, от самия... Чакай, какво е това? То е открито. Добре, самия... Някой от католическата църква казва, пич, това е фейк. Да. Това не е истина. Да. Добре. И хората са казали, значи пише Bishop of Troyes и там каквото е това нещо. Да. Той е казал, че е скептичен и че е форджери. Нали? Да. Факто, че е фалшиво, да. Че още тогава хората са осъзнали, че това са пълни глупости, брат. Но, дори тогава не са били толкова... Дори християните, католиците, самия бишъп на ези, какво си е казал, брат, няма такъв филм. Това е грин флаг. Това е грин флаг, защото ето виж, хората са били скептични. Това е супер, но ти отново се движиш на твоето собствено нежелание да видиш данните от проучванията. Така, първото, ще го разкажа като история, защото го чух като разказ. Нали? Това случило се очевидно като то е проекция, едно експедиция, както искате го наречете. Експедиция. Да, не експедиция, да. Това е през 1978, там събират се около едни 50 учени от всякакви държави и отиват да изследват въпросната плащаница. Така. Къде отива да изследват? В Италия. Добре. Да видим къде ще сбъркаш. Та отиват и доколкото разбрах от история, защото това са не толкова важни факти. Чакай малко. Само преди това трябва да кажем, че 1890 и някоя си година, почти 1900-та година, се прави... Почти 2000-та искаш да кажеш. Не, 1890 и някоя си година. Се прави първата снимка на тази плащаница от някакъв фотограф, който не знам как я снима точно, но там, нали, се вижда този така всеизвестен лик на Исус. Добре. И всъщност от този лик, така известен на Исус, са много от съвременните визуализации на него са по тази снимка, всъщност. Това не е баш вярно, защото... Така, видях аз. Да, не, това 100% е до един период е 100% вярно, най-вероятно. Но тези учени, те са го видяли, самия плат са го видяли, защото те са отрязали малки парченца, за да го изследват. Да, но сигурно, абсолютно е вероятно много да референсват това, но в момента има супер висока резолюция, снимки, там... После ще разкажа, има и даже той има топография, този плат, той има 3D
property, на български не мога да сета как е. Просто, че има и 3D аспекти от него. Той де-факто не е, и е показано, защото е изследвано за това, че не е нарисувано този облик. Не е нарисуван с боя или с нещо от сорта. Те са гледали и няма такива следи от бои и така нататък. Няма просто нищо, което да сочи, че е рисувано това нещо, че е боя. Така, значи, първо тези пичове отиват, нали, за първи път така по-модерно да го изследват. Взели са и парченца и това, което, както казах, не е толкова важно за изследването, но просто е така като история. Разбрах, че те, нали, първоначално са били скептични, основно повечето хора, и самите учени. И са отишли, нали, деца вика, колкото за хахохихи. Но после виждат, че реално това е the real deal, защото не са... реално идеята им е била да видят дали е подправено или фалшиво от еди кога си, или е истинско. Това е била идеята. И не са намерили абсолютно нищо, което да сочи, че е фалшиво или че е направено по-късно, отколкото се казва, че е. Така, минаваме на следващото, което е така единствения уж истински кос, който е на опозицията. Буквално, ако направиш съпоставка на, примерно физическо, изпринтиш доказателства и статии, твърдения и така нататък, които са в полза на това, че е истинско, от около, нали, първи век, буквално ще е до талана, а ако видиш опозицията за това, че е фалшификат, е буквално това само. Говорим като доказателство. А именно проучването от 1988 година, което използва един метод с радиация, който просто така, това изследва го, но за съжаление след това изпепелява това, което изследва. Просто така работи този метод. Все едно го изгаря, си го представи, защото е радиация. И използват малки парченца, много малки парченца от самия плат. Тук идва ното. И това проучване показва, че този плат датира от преди 700 години, което ще рече около средновековието. Там какво се пада? 1300 и някое? 1200 и някой, 1400. Да, така, точно. Това проучване, само да кажем, че е на Британския музей. Три независими. На Британския музей в кооперация с 3 независими лаборатории. Да. Едната в Оксфорд, Цюрих, една в Аризона и в Оксфорд. Англия, да, и една в Америка. Точно така. И от това проучване сочи, нали, че е направен че плътта произлиза от около 1300-та година. И това проучване е, това, което е изследвало, е вярно. Така. Не очакваше това, нали? Не, аз знам какво ще кажеш, Недялко. Така. Знам ти какво ще кажеш. Аз съм 3 стъпки напред. Добре, да видим. Значи, това, което Недялко ще каже, е, че то всъщност плътта е бил така добавен към него, възстановяван в този период през 1400-та година и те са взели от крайните нека елементи на плътта, които са по-нов. Нека обясня, защото ти го с по-нов плат. Кое не е така? Не е така, но това става въпрос за точно по времето, когато този рицар, французина, който е около 14 век, нали, в негово притежание, там в този род, Чарни или какво беше, тогава е имало пожар. През времето, когато те са го притежавали, той имало пожари през Савойците след това, но майката си е бал. Пожарни не е имало. И имало е пожар, не е веднъж, е бил нараняван, така, бил е нарушавана целостта на този плат и имало кръпки. И именно има едни триъгълници, се виждат като изрезки, доста правилни практически дупки, да кажа, че са случайни, доста правилни на симетрични места, които се вижда, че, нали, очевидно е малко по-така интересно точно така да са симетрични тези дупки и те са точно от този период. Тоест,
нали, никой не мога да каже 100% те са взели, но щом те тогава е кърпено и точно тогава показва, очевидно е, че така, минаваме на следващото. Нали, очевидно е, че това проучване, то е направено, то дава данни, които са верни, но материал, който е взет, е неверен. Така. Минаваме на проучването. Какво? Аз седя и чакам. Също контра на това е, че са изследвани полени от самия материал. То влиза вътре полена от растения. Влиза вътре в материала. Това е на молекулярно ниво, на много така, навътре да влезеш, да кажеш. И има растения, които са точно датиращи те са от Израел и датират точно от около първи век. И също допълнителна контра е, че, нали, на твърдението, че е от средновековието, че по време на средновековието нали, ако е от тогава около Франция, Италия, цяла Европа, там такива растения не е имало. Добре. Тези полени конкретните. Само мога да изнамеря Няма нужда да изнамерваш. Herringbone tuyo няма никакво конкретно. значение. Не, всичко има значение. Няма никакво Всичко значение. има значение, когато има опит за очерняне на истината. Така, минаваме към следващото проучване, което е 22 година. Така. Това проучване използва метод, който практически сравнява как един плат се разгражда с времето. И те взимат съпоставката е друг плат, който е със сигурност от първи век. Около, нали. То няма как да е точна година, естествено, но е от този период. Около първи век. Какво беше? Около 200 година или нещо такова. Не, даже преди това. Но няма значение. Този плат е взет като референс, като отправна точка. И те на молекулярно ниво гледат как лена се разгражда, нали, там фибрите и така нататък. И взимат го. Взимат парче от истинското, нали, от оригиналния плат, не от кръпките. И той има графи, които може да ги сложим, ако искат, ако ти се занимава да ги сложиш да, естествено. Но може да оставим референси. Аз, ако искате, може да оставя за статията точно, която е свързана с това проучване. А именно сравняване на графите за точно това разлагане на плътта, там разграждане. Те са почти идентични. Тоест, там е недвузначно доказано, че тези два плата имат датират от еднакъв период във времето. А именно около първи век. Тоест този плат не е на 700 години, а е на 2000. Да. Сега по принцип... И преди да кажеш само това, твоите, нали, там еретически изказвания, също, ако е, да кажем, нарисуван. Едно, че няма такива brush strokes, няма следи от косъмчета от четка или от нещо такова, защото ако бъде подправено през средновековието, там принтери няма, нали, очевидно. Това, нали, едно. Второ, плата има както казах, 3D елементи към него, т.е. че е било опряно към 3D елемент, към 3D фигура, към тяло по-скоро. Т.е. където е примерно бил носа е по-издадено и така. Отстрани то е направено 3D скенер на това нещо и като се погледне отстрани, то буквално е релефно. То има точно това, че има лика на човека е, освен че е изобразен като оцветяване, а е като топографски го има. Трето нещо, кръвта, която се води АБ група, тя е истинска кръв, нали. Това, естествено, никой няма как да каже това дали е кръвта на Исус само по кръвта, нали. Това не е доказателство. Просто факта тук е, че е кръв, нали, не е боя, а истинска кръв на човек. Четвърто, облика на човека, който е там, със сигурност е бил
нали, такъв разпънат на кръст, защото има типични следи, рани от точно такъв тип мъчение, екзекуция. Има венец, което, нали, няма как да... няма исторически смисъл да е нещо друго. Също, пето, или не знам кое стана, тогава те са ги били с камшици. Нали така? Сигурно. Да, именно. Били са ги с камшици, защото ти не си направил явно достатъчното проучване. Били са ги с камшици. В мюсюлманството, доколко знам, е някакви 39-40 пъти или колко ги бият. Тук не е имало такива рестрикции, колкото са искали си ги били. Камшика накрая имал едни метални топчета от метли, от какво беше там, не помня, някакъв материал, който са имали. И? Да, и води се, че тялото му по изследвания, така, по плат, по рани, по така нататък, че около 120 пъти е имал удар с камшик нанесен. Кой го е измислил това? Това са по проучвания. Така. И именно ти, единственият ти оръжие, което е, че просто не вярваш. Кажи. И има прободна рана от нещо като копие или голямо острие към сърцето. Отдолу. И на абсолютно същото място, това става въпрос описано за, така да се каже, екзекуцията или разпъването на Исус като история. И абсолютно на същото място има такава дупка с кръв на плътта. Добре. Така, сега, да започнем отзад напред. Първо, добре, че тези неща, които са точно както е било при, нали, по данни за това каквото се е случило на Исус и е точно същите неща ги има на плащеницата. Окей, може да е така. И човек обаче, чакай малко сега. Обаче, това не означава, че са неговите. В смисъл такъв, много, когато се правят реплики или, нали, фалшификации на нещо, ти може много добре да се постараеш да бъде много автентично това нещо. Да. В смисъл, че ако някой е искал наистина да направи така хубава репродукция, да я наречем, на нещото, той ще изпълни всички критерии. Взима историята и всичко го... добре. Това е едно от нещата, които тия неща, които, нали, за мен са, ги казвам от моята гледна точка на скептик за всякакви сравнително несигурни и свръхестествени елементи в света. И така, другото, което бях гледал като информация някъде, е, че едно време, по времето, по което Исус е бил опъван на кръста, разпъван, извинявам се, пироните са били забивани, обаче забравих кое беше. Мисля, че са били забивани в дланта, в ръката. Докато в плащеницата се вижда, че те са забивани в китката, което било подобно на начина, по който са ги забивали по-напред в времето. Затова не мога да споря. Или беше обратното. В смисъл, че по начина, има разминаване. Има разминаване. Добре. Сега това дали е напълно вярно, пак не може да сме сигурни, но имало някакво разминаване в тази гледна точка. Другото е, което пак ми е по-скоро дори не точно за този случай, ами генерално за всякакви подобни случаи, в които става въпрос за такива неща, е, че изследванията, нали, научните изследвания, емпирични, така наречени изследвания, всъщност много лесно могат да бъдат... Те не са фалшифицирани по никакъв начин, по-скоро манипулирани и даже най-вече побутвани в това, което иска да каже този, който го прави изследването. В смисъл такъв, че дори... Как? Как е възможно?
Възможно е, защото ти информацията, която я получаваш, начина по който правиш следването, може да бъде, как да кажа, може да избереш начин, по който да го направиш, така че по-лесно да стигнеш до заключението, което искаш. В такъв смисъл, че не е задължително, като правиш като някакво изследване е направено и е стигнало до някакво заключение и е написано някакво заключение, да, това е заключението на изследването, обаче реално дали е точно така самата, че не е това абсолютната истина. И чакай, Добре. това е изследване, което от 1988, Да. ти видя, даже не знам, що не каза, че има много хора са скептични и към него. Те са скептични към него от British Museum или там Британския музей или откъдето беше. Много време не са искали да дават информация 25 години е държана Да, тази не са информация искали- и някакви един вид чрез съд, чрез изкарване на правото на слово, на свободно слово. не на тогава... свободно слово, на достъп до информация. Добре, и са изкарали тази информация малко така, нали, което е съмнително, че са държали. Така, и след като са изкарали, нали, някакви хора казват, то всъщност нали, не е напълно, не е еднозначно, резултатът от това проучване не е еднозначен. В смисъл такъв, да, стигнали са до това заключение, обаче не е напълно сигурно, че това всъщност е самото заключение. В случай в него има пробойни. В това изследване има пробойни, което е, че е от 13-14 век. Но в същия момент на този от 22 изследването, Да. човека, който е главният виновник за това изследване, е по-скоро, поне имаше една-две статии, които четах, че той е по-скоро от хората, които са про тази плащеница. В смисъл са от хората, които искат тази плащеница да е истинска. Добре. И за мен от такива неща идва основният проблем и не само за плащеницата ми, за тази плащеница, ами за всякакъв тип от миналото артефакти, които нямат много сигурен произход, така сигурен във времето произход и не могат със сигурност да бъдат определени какъв им е произхода, че в зависимост от това кой какво иска да докаже, горе-долу се го доказва. Горе-долу се го доказва. В смисъл такъв, няма еднозначен начин, по който да се докажат някои неща. Сега, възможно ли е една плащеница 2000 години по-късно да бъде наистина на Исус? Възможно е. Естествено. Абсолютно е възможно, напълно на 100% е възможно. Обаче, възможно ли е да не е? То практически е възможно, но напълно просто е възможно. Буквално емпиричните данни сочат много повече в посока, че е, отколкото че не е. Защото има много повече данни, че е, отколкото че не е. Това се опитвах да кажа. Ти, така, гледайки на нещата, излиза, че ти трябва да е I came a soul и това е. Мисля, ако не си видял, няма как да си сигурен. Да, ама то по този начин ти буквално казваш, че абсолютно нищо, което е било преди 30 години, когато не си бил жив, ти не можеш да разбереш, че е истина. Абсолютно. Ма то е така. Тоест ти в момента не казваш, че това, че религията, нали, си измисля, защото има адженда да е вярно, че църквата по този начин ще бута дори на неверниците, че Исус ще им докаже, че е съществувал. А ти кажеш, че дори науката, която изследва буквално материал физически с числа, данни, софтуер и така нататък, неща, които нямат нищо общо с религия, ти, колкото и в статията, нали, може да, естествено, че един текст, описване на проучване и така нататък, може да е побутвано. Абсолютно, това съм на 100% съгласен, но като видиш графа на материал, който е от тогава с въпросната плащеница, те са идентични от към разпад, т.е. че датират от
много подобен период от време, период, нали, в историята, то няма как да го опровергаеш, разбираш, просто няма как. Добре. Сега ти мога да кажеш, добре, този референс материала пък как се знае, и то като се почне така, нали, В началото, например, на цигарите. Цигарите, като са почнали тютюн да се пуши, истински цигари да се пушат, даже хората са казали, да, има проучвания, направихме проучване, всъщност цигарите са полезни, те подобряват всички аспекти на вашето здраве и така нататък. Сега вече не мога да сравняваш малко по-напред в времето, когато нали, правят изследвания хора, които не са облагодетелствани от тези цигари, добре, от продажбата им, се вижда и се разбира, че всъщност май не са много хубави и накрая се разбира, че те те убиват във всички елементи на живота. Точно същото случка имаше с нещо, кола ли беше, какво беше в Америка, свързано с захар беше, със сигурност. Така. Точно същото нещо. Това, което ти кажеш, то е вярно, но е неприложимо в сега, в модерните времена. Защо? Модерните, смисъл последните години. Защото тогава, по някакъв случай за захарта, и 100% най-вероятно е било същото и за цигарите, тези проучвания са били финансирани от компаниите, които ги правят. Тези блага, така да се каже. Тези продукти. Далеч не са блага. А са инструменти на сатаната. Но тогава в случая за захарта, просто не помня какъв продукт беше или беше генерално за захарта, излизали са статии, че захарта е полезна за децата, тя дава енергия, така, само плюсове. И след време почват много хора да имат диабет, почват да става лошо, да им падат зъбките и да им е много лошичко. И нали, се оказва, че всъщност тези изследвания са били просто платени от дадените компании-производители, които нали, са казали единствено и само нали, ползите, без нито една... Нали, това са верни неща, но въобще не ти дава дори 10% от цялата картинка. Тогава това е било възможно заради липсата на свободни медии, липсата на цяло на информация, която колкото и медии да има платени, колкото и хора да имат субективна информация да дават, ти имаш интернет, който има всички гледни точки. И няма как всяка една гледна точка да бъде контролирана. Това просто няма как да стане. И в днешно време това такъв тип дезинформация, аз мисля, че е невъзможно. Аз пък точно на обратното мнение защото хората тогава са били глупави, те са вярвали на каквото и да им се вита, не че са... В момента е точно обратното, в смисъл, че е точно по-зле, защото има всякакъв тип дезинформация. Дезинформацията е много по-лесно да бъде създавана и хората са много по-склонни да вярват на какво ли не. И въобще няма никакъв филтър и никакъв филтър в това хората да възприемат информацията като вярна и невярна. Да, така е, но колкото е лесно да се публикува навсякъде дезинформация, толкова е лесно да се публикува и информация, нали, която е достоверна. Да, така е. Така. И за това винаги, когато има колкото и дезинформация, има и доста данни. Примерно, всичките медии купени от Пеевски казват, че той е нали, рицар. Нали, примерно ти казвам. Казват, че е добър човек там по време на COVID, колко пари е давал. Той дарения. Се бори с точно така. Ето, мафията. Колко данни има там, милиарди думи изписани и така нататък за него, че е мафиот, букук, наркоман, не наркоман, там дилър, убиец, какво се сетиш? Всичко. Каквото може да се направи човек, това не идва от нашите усти. Ние цитираме външни източници. Господин Пеевски, моля ви се, не ни преследвайте с всичките лостове на властта, които имате. Които включват и YouTube, защото нали, човека свали на Цанов клип, но нека не задълбаваме там. И има толкова много данни за опозицията. В случая няма. Защо няма? Нали? Толкова много хора не вярват. Къде са данните против, които казват, че това е изфабрикирано? Къде е? Къде са? Няма. Само
грешното недостоверно проучване. И така за... Но, Чакай да довърша. За по-финални, защото да не те прекъсвам после. Да си го кажа, защото да не го забравя. Допълнителни две неща към това, че е датирал тогава. Нали, това сега е свързано с облика на човека, телосложението му, прическа и така нататък. Нали, това е най-малко доказуемото нещо, но нали, пак е някакъв малък аргумент. Нали, това не казвам, че това е далеч от основните, но телосложението и прическа особено, форма на лице и така нататък е много прилича на точно датиращ човек от този регион за онова време. Около нали, първи век. Нали, това пак казвам, че е много далечно за доказателство. Казвам го просто като някакъв факт, който се смята, че може да е достоверен. Аз въобще нали, не твърда, че е някакво супер доказателство. И също при тези много снимки с много високо качество, ако се приближи близо до очите му, се виждат, някои казват, че не е вярно това, но аз лично гледах такава снимка, нали, с много високо резолюция и се вижда лик на монети на очите му, нали, които са сложени върху тях и тези монети, нали, това може да е точно от нещата, които ти кажеш, че може да е подправено, но отново за не знам кой факт, който влиза в съндъка за и другия против, малко празен, е, че това е някаква монета, която е Понтиус Пилате, каквото и да е това нещо. Тоест тази монета датира от 29-32 година след Христа. Отново. И пак снимка в интернет може да бъде по всякакви начини променяна, манипулирана. Отново и ти казвам, нататък. че тези неща са доказани, че чакай. този плат съществува. Този плат е такъв, какъвто го виждаме. Чакай. Не може просто не е научно съобразно, ако ще. Никой не говори дори за вяра в момента. Просто не е съобразно спрямо данните. Ти просто след всички данни, които аз ти давам, обективни, научни, изследвания, и ти просто казваш, това просто може да е фалшиво. Мисъл, няма тежест това аргумент, защото не е аргумент, то просто е хвърлено е така в пространството, ти просто кажеш, това може да е фалшиво. Какво доказваш? Така, доказвам, нищо не доказвам, аз нямам какво да доказвам на цялко. Аз просто не вярвам в това нещо. Въпросът е, че първо, че всичко, което, примерно снимките, тези, които каза, първо това, нали, няма как по никакъв начин да сме сигурни в него, но отделно от това, на мен аз имам, може би, 3 основни причини, поради които съм скептичен към тази плащеница и към това, че тя е наистина тази, в която е бил обвит Исус. Добре. Първото, с което започнахме, 1400 година или 14 век по-точно, че тогава тя изплува наяве. Тя тогава се материализира в историческото битие. В смисъл такъв, какво е правила 1350 години тази плащеница? Защо е седяла някъде на някои рафти и е събирала прах? Защо никой не се е сетил до тогава? Да, ти казваш, нали, винаги има всякакви неща, които седят... те тогава така са пазили нещата в мазета, в манастири, в... Ама защо при положение, че тогава е било, особено по-точно в Европа, е било християнството е било на мода. В смисъл не е било... не е било, както казваше, да са били под друга власт, при мусулманска власт, или да не е било християнството окей, за да не се показва това, за да не го унищожат. Мусулманско присъствие. Било е напълно окей да излизат всякакви неща, свързани с християнството, и било много готино. Нали? Имаме артефакти.
това е едното. Другото, още тогава някакъв, ще го нарека поп, макар че не е точно поп, казва, брат, сори, това не е вярно. Но, това също може да е фейк. Нали, никой не знае дали то поп наистина го е Ма не казал това толкова нещо. пречи да е вярно. Но това, което също така в момента, мисля, че не помня къде го пише, дали в Википедия или някъде другаде, Папа Франциск казва, че Добре. това е по-скоро на английски беше нещо от сорта на това е по-скоро икона, айкън, отколкото артефакт. В смисъл, Добре, да. не, отколкото реликва. Тоест, по-скоро е някакъв образ, хубав образ за, нали, за това, което се е случило с Исус и за, нали, Да. историята му, отколкото истинска реликва която датира от неговото време. Нали, това го казва самия папа, който би трябвало да бъде така крайната инстанция на поне католицизма в световен мащаб. Но и като цяло това, че католическата църква и като цяло не мисля, че има някоя църква, която е казала хора, това е. Този плат, тази плащеница, този шраут е бил в него е бил убит Исус. За мен това е, може би, наистина доста основен момент, който заради който си мисля, че няма все още, може да излязат. Аз, нали си казвам, това не го отписвам като възможност, но на този етап няма достатъчно истински доказателства, за да може да се възприеме това нещо като това, което иска да бъде възприето. И в края на краищата някак си ми е странно, много ми е странно, просто ми е много странно 14 века, 1300 години това нещо да не съществува и да се появи от някъде. Това ми е Добре. много ми е странно. И добре, има едно проучване, гордо има едно проучване, за което има пейпър и пак, както обяснявах, всеки може да си манипулира информацията, която създава, но има едно проучване, което показва датировка от, нали, първи век горе-долу, но какво значение има дали е датиран? В смисъл, да, дори... Не, имам предвид, че да, той плата може от тогава, но това не е... Добре. В смисъл, дори и плата да е от тогава, дори и, нали, да има... Защо трябва да е Исус точно? Да, защо? Кой казва, че това е Исус? Така, добре. Продължаваме. Така, значи, ми е на мене... нали, първо, със сигурност, чисто първо този плат, той е отвъд нормално приета химия и физика. Така, ще обясня защо. Тоест е необяснимо. Много неща са необясними как се е случил лика на него. Така, нали, кръвта е истинска. Това е казано. Няма как да се... Да, най-вероятно има кръв. Няма най-вероятно. Има кръв. И на тази кръв тя се е случила преди облика да се изобрази. Това вече пък как? Не, защото облика не е в пълната дълбочина на плътта. Нали, примерно плътта, образно казано естествено, просто е по-лесно, е толкова дебел. Естествено, че не е толкова дебел. Да бе, аз знам за какво говориш. Кръвта е от тук до тук. Тя е пропила целия плат, докато лика е примерно до средата. Тоест е стигнал до някъде. Като образ, като пигментация. Как се е получил този лик? Това е мистерията, която практически нито едно изследване, проучване и такова, то не може да каже как се е случило. Нали, има спекулации само тук в случая. Да. Тоест, както всичко, което ти каза, че е невярно, бяха само спекулации, докато, нали, естествено изреждах данни. Но, така, единственото, което е... Не знам дали, не знам дали виждате, когато Недялко каже нещо такова, и моето несъгласие, той вижда моето несъгласие, не знам дали вие осъзнавате моето несъгласие, но така. Да, просто най-интересното е, че
моето несъгласие бива подкрепено с данни, а твоето е просто, че не вярваш. С несъгласие Ти с си твоите абсолютно- думи. Ти си имам абсолютно... ама моите думи са базирани на данни. А Ето- твоите думи... Ето за това, за данни. А твоите думи просто са базирани на това, че Значи, ти кажеш, аз не вярвам. Не, Това е абсолютно напротив, окей. Ма не вярвай, няма проблем. напротив, моето мнение Да. е на истинските данни базирано. Единствената истинска данна, която има, е, че това нещо появява 1300-та. Първата информация за него се появява през 1300 и еди коя си година. Това е. Мгм. Доста силен аргумент. Та, как този лик се е получил? Пак казвам, че нали, под наука имам пред химия и физика. Не може да бъде обяснено. Според някои хора има няколко варианта за създаването на този лик. Един от вариантите е буквално чрез радиация, т.е. нали, че понеже един от вариантите е чрез радиация, много силна радиация или много силен лъч насочен светлина или каквото искате да го приемайте. Да. Ма свръхсилен, който е невъзможно да бъде произведен от нещо тогава. Това показва, че всъщност през тази плащеница е възкръснал Христос и е станало това, което е. Другия вариант е за някакъв тип химикал, вещество, който се отделя от кожата, който по време на разлагане. Не по време на разлагане, какво беше нещо свързано с белите дробове. Не съм сигурен, нещо свързано с белите дробове. Който е отцветил... Който, нали, то не е отцветил, просто... е пигментирал точно. По някакъв начин е повлиял на пътя, така че да излезе, нали, отпечатък. Но от детайлността страни от тази логика, че по-скоро от просто някакъв химикал, който се е отделил от тялото или пък нещо са го помазали, нали, каквото и да е, това е невъзможно. Кажи, че такава детайлност, защото то буквално е детайлно. То е, ти виждаш лик лице, не виждаш само точка за око, точка за нос и за уста. Ти виждаш коса, виждаш венец, виждаш очи, нос, скули. Всичко се вижда, което, нали, това е много лесно да кажеш, че е фалшиво, защото е толкова истинско. Така, след това и до сега има... Недялко, знаеш какво трябва да направим? Трябва да отидем на място при тази плащеница. Слушай, и за това ще разкажа. Не, и за това ще разкажа. Така. Ама айде, че няма време. Добре, само по-спокойно. Да. Истината не мога да бъде пришпорена. Ама синята зона не интересува твоята истина, Недялко. Тя е истината. Това е истината. Чай сега, че си изгубих. Вече разпада се. Ти ме прекъсна. Ти ме прекъсна. Че е свръхдетално, нали, това нещо и че не може да се обясни как да стане. Има до ден днешен, това, нали, не мога да ти кажа дали е конкретният човек, но се казва, че имало човек, който казва, давам $1 милион на човек, който може да направи най-добрата реплика такава. Сега с модерни технологии. Без да се пробва да е с нали, някакви методи от, ако приемеш и вярваш на глупавата история, че от средновековието, с сегашни методи. Никой не може да го направи това нещо. Абсолютно не може да се направи. Тоест, има тази необяснима, според мен, свръхестествена, наклончета, божествена страна, която не може да бъде обяснена от наука, от нищо. Просто, защото този отпечатък на лика му е невъзможно да се обясни как е станало. Абсолютно невъзможно, защото не е боя, не е рисувано. Как? Знаеш, аз кога ще повярвам, че това нещо е било плащеницата, в която е повит Исус. Когато примерно айде да го направим по един американски университет, един руски университет, един китайски университет и така за разнообразие един университет откъде? От Южна Африка се съберат и в съвместно
изследване, проучване, всички си стиснат ръцете и кажат: хора, това е the real shit. Това е наистина баткови Джизъс е бил в това, когато са го погребали. За това огромно съжаление, истината не е зор ти да вярваш в нея. Истината е истина. Това ти дали вярваш, значи дали си delusional или просто не си. Добре. Да зарежем доказването. Няма никакъв смисъл да доказваме кое е вярно и кое не е. Има огромен смисъл. Това е най-важното нещо в света, да докажем кое е вярно и кое не е. Какво би означавало, ако това е вярно? Ако в това парче плат е бил увит Исус? Това би доказало и на всеки един еретик, че той е живял и че Исус е бил истински, сина на Бог и така нататък. Че не сме просто парчета месо, които искат да се ебат и да пият, а има доста по, така да се каже, висша цел, която всеки си има дадения смисъл да е тук. Аз това, което си мисля, е, че дори както по моя сценарий за истинската истина, нали, тези 4 университета да се съберат и да кажат: хора, това е истина, факт, 100%, няма лъжа, няма измама, нищо няма да има различно. Всичко ще си остане, в смисъл, да, ще има 2 дена, ще има някакви новини, ще направят 10 подкаста около това нещо, но като цяло абсолютно нищо няма да бъде променено. Виж, дори сега да се открие лек за рак или за вечно живеене, ти като го видиш и като кажеш просто аз не вярвам или няма значение за мен, и то в твоя свят си остава същото, каквото си било преди. Тоест, това, че ти не вярваш или че според теб света ще стане същия, за всеки един човек той избира дали дадена истина, която му се предлага пред него, той дали ще повярва на нея, и второ, по какъв начин ще го обогати, защото тази истина е за целия свят. Ще е много показателна за вярванията на хората и като цяло те на какво се кланят, тип на повечето хора хедонистичните им жалки начини на живот. Това не го казвам като някой, който да пророк ти вярва или си сатана или така нататък. Това е естествено в кръг на шега, така ми ще си копя на стената, макар че не се знае. Имам своите съмнения. Няма как да знаем. Няма как да знаем. Но е безспорно, че хора не уповавайки се на вярата, са едно по-нещастни, второ не смирени и като цяло имат един много... Тук ти не можеш да достигнеш един душевен баланс, който няма как да го достигнеш иначе. Защото много хора, които не са вярващи, са много смирени, много добри, много... Няма как да достигнеш такова ниво на... Защо да няма как? Няма как, защото... Какво означава няма как? Просто няма. Защо? В смисъл, един човек, ако използвам думата вярва, но нямам предвид религиозно, ако един човек вярва в това да бъде добър, да прави добро за другите, да е мил, сърдечен и така нататък, но това нещо не го обвързва с религия, не го обвързва с Бог. Религията не го обвързва с Бог и с такива екстратерестриал вярвания, нали, нещо отвъд нормалното, отвъд човешкото, кое го прави по-нещастен или по-лош или по-непълноценен? Нищо. Практически не го прави по-лош, да, но това е в перфектния случай, който човек не се ли уповава на нещо, което е извън него. Това дори е чисто, не говоря за религия цялостно. Не се ли уповава нещо извън него, нещо повече от него, извън главата му, извън тялото му, той с времето се покварява, така да се каже. Тоест, ти затова имаш закони. Ти не можеш да разчиташ на съвестта на хората,
те да спазват. То е по същия начин. Ама не, чакай. Затова Аз ти казвам, че ти не много мога да специфично достигнеш казах. до... Тези хора, те са добри хора. Те искат, нали, те даже не искат, те просто отвътре им идва да са причастни, да са добри, не го правят за себе си, правят го за другите и така нататък, но не са вярващи, не вярват в нещо висше. Те вярват в самия начин на изразяване на чувства, на доброта, на любов и така нататък. Защо те да нямат така... Как да кажа, каквото ти каза? Защо да го няма това нещо? Защо няма това, което ти каза? Не знам Да. какво е, ама там... не знаеш какво е, защото не си... Ма защо? Кажи ми, защо да го нямат? Това... смисъл на Точно живота. защото те не се оплават на нещо, което е извън тях. Точно заради това. Ама защо да трябва да се оплават на нещо, което е извън тях? Защото човек Какво означава нещо да е извън тях? Нали, ти обясних какво е. И ти дадох пример точно лесен за схващане с законите точно. Тоест ти, ако се оплаваш само на твоята съвест без никакви закони, рано или късно ти самия ще излезнеш. Кои закони? Това е пример. Ти просто ми задаваш въпроси, които просто с цел да хаотизират всичко, което се случва. Напротив, много го така вкарвам в в релси. Точно без такива релси, т.е. без вяра в нещо, в каквото човек преценява извън него, не просто... Защото човешкото съзнание, то не може да си... Когато няма дефинирано вярване в нещо, просто вярвам в нещо, в някаква енергия, в прадня, брат. Като вярваш в нещо, което е това нещо и в вибрации и така нататък, тези... Нали, според мен са глупости, естествено. Като вярваш в такива неща и то не е дефинирано в главата ти какво е, какви ценности следва това нещо, каква посока следва, каква е идеята на това нещо, ти просто си блуждаеш се, витаеш се някъде, плуваш, плаваш, носиш се из течението. Тоест няма посока, няма причина, няма... Аз мисля, че може да има посока, причина и не, категорично аз такива работи, без да си вярваш в нещо повече от теб, в смисъл нечовешко, така да го наречем. Нещо свещено. Добре, Дзялко. Много хубаво си говорим. В края на краищата, какво правим тази плащаница? Да. Чакай, само искам да спомена, защото просто забравих. Това, за което хората казват, искам да я видя, тази плащаница, не може, защото тя се държи на тъмно, естествено, защото щом се е случило чрез светлина, това е много стар плат, който не може да бъде изваждан на светлина, да бъде сниман и така нататък. Затова той много рядко бъде изваждан. Последно май е бил 2015, ако не се лъжа, и уж 2025 се води, че може да има пак показване, и когато се случва това, много хора се струпват, естествено, и така нататък. И ще отидем да я видим. Добре, според теб това е истинската плащаница, в нея бил убит Исус и това е. Така ли? Каквото и да смятам, данните го казват, че е така, да. Тоест, да, аз не мисля, че това е дори да не съм съгласен, те просто проучването го показват. Аз не мисля, че това е автентичната плащаница, но... Значи вярваш, че има автентична плащаница. Не. В смисъл, бил е в нещо най-вероятно вид, но съм склонен да си променя мнението. Айде така ще го кажем. Склонен съм да го променя, ако някой успее да отговори на моите всички така изисквания. Но в крайна сметка, спрямо истината, не е важно кой вярва в нея и кой не, а важно е тя каква е наистина. Именно... Абсолютно... Какво се доказа? Какво е? Да. Не, тук няма правилно и грешно. Важно е да сме живи и здрави. Но все пак аз много се радвам, че все пак човек, който не е дете на страната, той обективно, ние можем и двамата, колкото аз да не съм съгласен с неговата гледна точка и той да не е съгласен с моята и така нататък, ние може да направим един хубав, цивилизован разговор, въпреки че мен ми е трудно да не се паля, но ето виж, аз съм се понаучил. Има сравнително
спокойно водех разговора, даже доста. Да. Извадих си данните, слушахте. Само 2-3 пъти съм те прекъснал, защото виждам и коментарите и други хора ми казват, стига го прекъсва това момче, стига го прекъсва. Ето, не го прекъсвах толкова. Нали? Kill them with kindness, както е казала Селена Гомес. Аз ако искам да кажа нещо, ще го кажа. Чувате ли? Той не е опресиран, тук не е на сила. Радваме се, значи, че проучете, интересна е темата. Намерете си вашата. Направете си, не е той сината една, просто вижте дали има достатъчно доказателство да вярвате или да не вярвате. Така според вас. Така аз бих казал. Да. Хайде, чао. Света зона.